Ами за ломски разкази аз съм написал някъде шеговито, че светът е един малък лом. Естествено, лом може да бъде заместен с Краков, с Лондон, с който си иска селище в света, зависимост от къде е човек. Тоест, в тази шега се съдържа и нещо много важно за мен. Затова съм заглавил книгата "Ломски разкази". Общочовешки неща и необичайността в живота, необичайността в характерите. Затова моите герои съм ги нарекал в предговора сънувачи, мечтатели, dreamers. И винаги ме е интересувало в живота и това, което се опитвам да описвам, тази необичайност, този подход на невинния, на сънуващия човек, който не е вторачен в обективната действителност, а това, което е надреално в някакъв смисъл. Носи с една определена магика, една красота. И в този смисъл те стават общо човешки разказите, историите за тези хора. И мисля, че в посланието към полските читатели съм казал, че колкото и да сме различни като държави и езици, а Полша е голяма държава с велика култура, тук винаги има такива сънувачи, същите мечтатели и сънувачи, като в България, като навсякъде по света. И се надявам, че моите разкази, посланията, случващото се с героите в книгата ще бъде близко и на полските читатели, въпреки езика, превода, който е направен благодарение на Магда Питлък. Предполагам, аз не мога да седа, но предполагам чудесен, така че се надявам полските читатели да оценят моя скромен труд.